Добре дошли в поредицата ми "Съвършенно неперфектни", където ще говоря за третата ми тема Лаби Саби – красота в несъвършенството. И съвсем накратко за мен. Казвам се Елисавета Павлова, доктор по психология съм, основател, лектор и консултиращ обучител на Асоциация и Институт Уникал. Преди да обясня Лаби Саби философията, искам да те поканя на едно въображаемо място. Представи си стара купа, ръчно изработена, не е симетрична, не е гладка, по нея има пукнатини, различни нюанси, леко изкривени форми. Според западния стандарт за красота, това е дефект. Според източната философия обаче, Лаби Саби, това е съвършена красота. Лаби Саби идва от далечния изток и учи, че истинската красота е естествена. Несъвършенствата са част от историята. Следите от времето правят нещата уникални. Пукнатината е мястото, през което влиза светлина. Не случайно японските майстори ценят най-много купите с дефекти. Защо ли? Защото те са единствени, човешки. Те са уникални. Красотата не е перфектност. Красотата е истина. В природата няма прави линии. Няма симетрия, няма идеалност. Погледни облаците, например. Те никога не са еднакви. Дърветата, всяко е различно. Реките са непредвидими. Камъните са различни, със своя собствена форма. Природата не се интересува от перфектност. Тя се интересува от функция, от живот, от процес. И въпреки това, природата е толкова красива. Сега ще ви представя един казус. На една жена, казва се Елица, тя е преживяла трудна раздяла, години наред се е срамувала от, в кавички, счупените части в живота си. Една вечер, докато гледала ръчно изработена ваза с пукнатина, нейна приятелка й казала: "Ели, виждаш ли това? Това е Лаби Саби. Красотата е в историята." И тази мисъл променила мисловната нагласа на Елена. Тя започнала да гледа на себе си вече не като в кавички счупена, а като човек, преживял